Събота сутрин, време е да оползотворим този ден в купуването на ненужни неща. Когато си в Икеа, просто не можеш да пропуснеш. Не, няма шанс. Изключително важно пояснение, преди да влезем в Икеа, нямаше как да не хапнем, защото гладна мечка в Икеа не пазарува. Не вирее. Внимавай. Хапването в Икеа нямаше нито едно витаминче в него. Трябва да си вземем. Още имаме, ама трябва да с месо. Не. Има вегетарианство. No. И сите за днес е да намерим потенциалните нови чинийки и чашки. Трябва да ги търсим нагоре. Става, че запращам. Става, че запращам. Приятели, току-що Дими пноткали себе си и аз не мога да го измъкна повече от тази детска стая, за която всички сме си мечтали рано или късно. Дими! Живота се усмихна, съдбата се усмихна, вече можеш да си го купиш сам. Късно е вече. Късно е вече. Някой ден на твоите деца ще осъществиш тази мечта. Мисля, че родителите като цяло гледат да осъществят своите мечти чрез децата си, защото те ще купуват някакви неща. Някой ден. Намерихме си нашите чинии, най-сетне ги открихме. Ето това представляват. Плюс това. Имахме леко колебание дали да не вземем ето от тези чинии. И може би това. И това явно. Така. Не е лесно. Обратно вкъщи, ние нищо не си взехме. Честно дума. Нищо.